Дами и господа, този поздрав специално направен от Борислав от град Септември, който поздравява всички приятели и предатели. Приятели фалшиви, не ви ли писна да въртите едни и същи интриги? Борислав вечно дали е болна тема и план за новата ви схема. Давай, Борислав, покажи кой е шеф с Сони Шейх Девин-Денет. Давай, Борислав, покажи кой е шеф с Сони Шейх Девин-Денет. Нека завиждат да се пукат, правим напук, живей напук, а така. Давай, машино, не спирай, върли с класа и стил, а така. Гледат и не вярват приятели, предатели чудят се, чак от успеха ти се плашат, като теб да се мъчат се, дразнят се, че си много на тях. Продължавай, Борислав, мачкай и вдигай шум. Давай, Бориславе, покажи кой шеф с Сони Шейх Девин-Денет. Давай, Бориславе, покажи кой шеф с Сони Шейх Девин-Денет. Нека завиждат да се пукат, правим напук, живей напук, а така. Давай, машино, не спирай, върви с класа и стил, а така. Направен от Борислав от град Септември, който поздравява всички приятели и предатели. Не ви ли писна да въртите едни и същи интриги? Борислав вечно да ви е болна тема и план за новата ви схема. Давай, Борислав, покажи кой е шеф с Сони Шейх Девин-Денет. Давай, Борислав, покажи кой е шеф с Сони Шейх Девин-Денет. Нека завиждат да се пукат, прави напук, живей напук, а така.